seen all I wanna say, la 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 la. Evet. I mean, I love you, na la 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 la. Знаеш ли какво ще прави? Бум. Аз знам. Ти си бебе. Който казва, че се лъжи бебе бос, той е бебе бос. И той също е бебе бос. Ради, знаеш ли какво? Бабай! Баба! Ти знаеш ли какво ще правя? Да, да ти пърди. Много силно, да знаете. Хайде! Хайде, ала виж, тук съм. Виждаш ли ме? Не. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Хайде, хайде, ала. У-ду-ду. Сега ти не си ти блокирам за винаги през живота ми никога да няма да говорим. Добре. Ама ти като шагуваш, не става ли? Не става, ама аз като шагувам ще блокираш, така ли? Какво правиш? Вапа, какво беше? Ти не си видял. Коколите. Ти не си видял. Блокирай, хайде. Това дори няма блокиране. Изтри? Аз искам да те блокирам. И това пък какво? И нямам номера на банята. Огромен избор от налични на склад. Аз нямам номер на една баня. Афа, и аз ще излизам. Хора, до тук беше. Моля, ако ви е харесал видеото, моля, искам абониране и лайк искам, моля. Да, който казва лайк и subscribe. Не бе. Моля. Бай-бай.